Преди няколко дена се видях с един приятел. Той каза: TJ, препоръчай ми някоя книга за забогатяване. Аз му казвам: виж сега, аз съм на много по-високо финансово ниво от голяма част от хората и вместо да ти препоръчам някаква случайна книга за забогатяване, аз бих ти препоръчал правилния път за забогатяване. И какво му казах? Да кажем, имаш два пътя, по които можеш да тръгнеш. Единият път е да заминеш за чужбина и да правиш пари. Другия път е да си избереш високоплатено умение. Аз после му изборих видове високоплатени умения, които може да научи и да започне да изкарва пари. Като копирайтинг, клоузинг, sales funnels, кодинг и там още един куп маркетинг, creating irresistible offers и там още един куп неща му препоръчах. Така, после следваща стъпка, когато вече започна да изкарва пари, тогава вече е нивото, когато може да избере да прави пари с пари. На нивото, което аз съм. Ето правя пари с пари. Това е. И после нататък няма да споменавам какво си приказвахме, но като цяло това е което искам да кажа.